Святиться имя Твое, да приде Царствие Твое, да буде Твоя Твоя, ако на небеси, на земли. За мен е чест в Деня на храбростта и празниката на българската армия да бъда на това свято място. Събрало костите на 71 български войници. Но не само тук, още на стотици подобни места лежат синовете на България, които загинаха в войните за освобождение и национално обединение. Добрите традиции на съвременна Европа повеляват държавите, които дори са воювали една срещу друга, да почитат заедно днес своите мъртви, изпращайки послания за помирение и единство. Радостното е, че този цивилизован дух намира все повече място и на Балканите. В продължение на десетилетия бяхме свидетели как паметници и гробове на български офицери и войници извън пределите на днешна България ставаха жертва на политически домогвания и бяха разрушавани, взривявани, изравнявани с земята, поругавани. Днес времената са други. Активните действия за сближаването и засилването на взаимодействието между нашите държави се одобрява все повече от хората от двете страни на границата и това е най-силният сигнал, че вървим в правилната посока. Високо ценим заявената готовност от страна на Република Македония за възстановяване и опазване на българските войнишки офицерски паметници и гробове. България е готова да окаже всестранна, материална и експертна подкрепа. И това е в дух на цивилизованост и изцяло в духа на споделените от нас европейски ценности. Искам да благодаря на всички вас, нашите македонски домакини, за духа на искрено приятелство и разбирателство. Да благодаря на Македонската православна църква, че в този свят момент е заедно с нас. Наш синовен дълг е да пазим паметта на всички тези, които не се завърнаха от Твоето поле. На тях дължим признание и преклонение. Поклон! Живо, здравовите, живо, стига!